Свисти снега, озарява нощта, недокоснат от света. Самотно и бяло кралство, аз кралица съм сега. Помни сега, бъди добра, всичко друго остава след това. На чувствата не става ерот. И знам защо. Слагам край, слагам край, не мога да продължа. Слагам край, слагам край и затварям тази врата. Късно е, няма как да спра. Викам бурята. Успяхте ли? Да. А, добре, добре. Съгласна съм. За най-любопитните, за тези, които не искат да изпускат нито един миг от изпълненията на участниците от моя отбор, последвайте канала на Гласа на България. Ето тук. Целите епизоди на BTV+ BG.